Здравейте! Аз съм Мария Николаева Ангелова, кака Мари, Леля Мари, баба Мари или просто Марето. И съм тук при вас със следващата българска народна приказка. Приказката се казва: който не работи, не трябва да яде. Когато Галинка се зажени, нейната майка поръчваше на старите сватове: мамината дъщеричка не бива да се трепи, тя не е научена да работи. Пазете ми я! Не й давайте метлата, къщата и двора да мете, защото ще си напраши очите. Не й давайте менците вода да носи от чешмата, защото нейното рамо е крехко и не е научено да мъкне пълни менци. Сложете под главата й пухена възглавничка, защото тя е научена да спи на мекичко. Старите сватове се спогледаха, но нищо не казаха. Обещайте ми, че никога няма да й казвате лоша дума. Нейните уши не са научени да слушат лоши думи. Колкото за лоша дума, не дей се тревожи. В нашата къща такова нещо няма, проговори старият сват и се качи на каруцата. До него се намести свекървата, а отзад седнаха младоженикът и Галинка. Потеглиха за другото село. Цял ден пътуваха, защото селото беше далеко. Вечерта, щом пристигнаха, свекървата запретна ръкави, приготви баница, свари пиле в тенджерата, слезе в зимника и наточи вино. А Галинка седеше на едно столче, скръстила ръце и си думаше: ах, колко чевръста жена е тая моя свекърва, също като майка ми. Добър живот ще живеем тук. Навечеряха се хубаво и легнаха да спят. Изтърколи се нощта. На другия ден старият свекър се дигна рано и събуди всички. Хайде, викна той, ставайте да вървим на нивата. Какво ще правим там? Потърка сънливите си очи Галинка и почна сладко да се прозява. Ще копаем царевица. С мотика ли? Попита мамината дъщеричка. То се знае, че с мотика, обади се свекървата. Аз няма да дойда. Защо? Запита младоженецът. Защото мотиката е тежка и аз не бива да дигам тежки работи. Остави я, рече бащата. Нека разтреби къщата и приготви ядене за довечера, и тук трябва човек. Отидоха стопаните на нивата, а младата невяста остана вкъщи. До пладне се излежава. Като се дигна, усети, че е изгладняла и почна да търси нещо за ядене. Но не намери нищо в тенджерата. Нищо не са ми оставили, забравили са ме, протегна се Галинка и влезе в градината да погледа цветята. Ах, че хубави цветя! Викна тя, почна да ги къса и да ги мирише. Малките пчели летяха бързо от цвят на цвят и радостно бръмчаха. Тези пък защо са се разбръмчали? Рече Галинка и тръгна лениво към близкото черешово дърво. Полежа на тревата под дървото, пресегна се както лежеше, откъсна няколко череши, за да се залъже глада и почна да се прозява. Тъй прекара деня. Вечерта тримата копачи се върнаха объхтани от работа, капнали от умора. Озърнаха се и що да видят? Къщата неразтребена. И в менците няма вода. Огнището угаснало, кокошките заспали ненахранени.
Свекървата хвърли мотиката и най-напред грабна менците, донесе вода от чешмата, накладе огъня, сложи картофи в тенджерата и замеси бяла погача. Набързо приготви вечерята. Галинка я гледаше, седнала на един стол и си клатеше краката. Когато вечерята беше готова, свекървата покани всички. Хайде, сядайте да вечеряме. Галинка се намести първа. Свекърът взе погачата и я разчупи на 3 парчета. Едното даде на жена си, другото на сина си, а третото остави за себе си. А на невястата? Обърна се към него свекървата. Тя не е гладна, който не работи, не огладнява. Галинка прехапа устни, нацупи се и стана от трапезата. Прибра се в стаята си и заплака. Цяла нощ не можа да заспи от глад. На сутринта се повтори същото. 3 работници отидоха да съдят зеленчуковата градина. Галинка не ръчи да тръгне с тях. Слънцето пече много, рече тя. Ще почернея. Оставиха я пак вкъщи. И този път разгалената невяста не пипна нищо. Намери под една паница краешник сух хляб, оставен за кучето, изяде го и пак се излежава до вечерта в градинката. И нали не донесе вода да я полее, хубавите цветя почнаха да вехнат. Късно вечерта 3 работници се върнаха, пак капнали от умора. Свекървата навъсена замеси погача и когато седнаха на трапезата, свекърът отново раздели погачата на 3 парчета. Галинка остана с празни ръце. Защо не даваш хляб на невястата? Попита свекървата. Защото който не работи, не бива да яде, отвърна свекърът. Цяла нощ Галинка се въртя гладна в леглото и дълго мисли. Задряма при зори. Щом пропяха 3 петли, тя скочи. Потърси с очи свекъра, свекървата и мъжа си, но не ги видя, защото бяха излезли на нивата още потъмно. Тогава Галинка запред на ръкави, разтича се насам-натам, измете къщата и двора, донесе вода от чешмата, поля цветята в градинката, накладе огъня, изготви ядене за работниците. Замеси брашно в нощвите, изпече погача. Като свърши всичката къщна работа, грабна хурката и седна да преде на прага. Вечерта уморените работници, като видяха какво е свършила невястата, очите им светнаха. Галинка сложи трапезата, подаде погачата на стария свекър и с трепет зачака да види какво ще направи. Свекърът пое погачата и я разчупи на 4 къса. Най-големият подаде на Галинка и рече: Яш, чедо, ти заслужи хляба си, защото днес си се трудила здравата. Галинка пое хляба и почна да яде. Никога не беше яла такъв сладък хляб. И така, до следващия път. Бъдете здрави!